И днес тази вечер казва, реших да отдавам живота си. Аз благодаря на Бога, че днес тази вечер Господ прави чудни неща. Чудото от Господа е в това време. Брат Сашо, днес тази вечер реши да даде живота си на Бога. Господ помогна на него, на неговото семейство, на неговото семейство. Пред цялото време съм заедно и се боря. Видя чудесата, видя милостта на Бога. Видя силата на Бога. И каза днес тази вечер. Аз отдавам живота си на Бога. Ще ти задавам няколко въпроси, които вярвам, че ти можеш да ги приемеш и да ги скажеш. Вярваш на Господ Исус Христос? Вярвам. Халелуя! Той възкръсна, поля кръвта си и тази кръв, която Той тогава кръсна, промисли за теб и за твоята живот. Той ти даде чудо в твоя живот. Това чудо, което Бог направи за теб, е силата на царството. Днес тази вечер, това е времето да дойде откровението, за да се дадеш живота си. Той Бог те възлюби и иска цялото ти сърце. Даваш ли сърцето си на Бога? Давам се сърцето на Бога. Алелуя! Поканваш ли се? Покаям се. Искаш да си? За цялото сърце. За цяло сърце. Нека да извикам Алелуя! За това силно присъствие, за тази сила на Господа, която днес тази вечер бих желал да се помолим на Неговата съпруга. Тя е целена. Тя е благословена. Преминаха и те много трудни изпитания, трудности, но след всяка трудност идва и благословение. Защото Христос имаше ход в това изпитание. Но Той днес тази вечер ви дава изход на вашето изпитание. И ви дава сила и твърдост в вашия живот. Ти решаваш да служиш заедно с Него си през всичките дни на живота. Отдавате си живота вам. Цялото си сърце. Цялото си сърце, цялото си Алелуя! Кинете ръцете си. Нека да се помолите. Кинете ръцете си и ги благословете. Не се стане чудо. Да след това слово в детството поведе. Господ дава сила да бъде в нашия живот. Ние сме очевидци Господи днес на тази вечер. Как хората гледат си и казват, че с това откровение аз искам да му дам живота си на Бога. Благодаря ти, Господи, че с Твоето слово, че с Твоето мисъл. Халелуя! Халелуя! Благодаря ти, Господи. Халелуя! Благословено да бъде Твоето име. Днес тази вечер, Ти вършиш велики чудеса и изцеления. Благословено да бъде Твоето име. Халелуя! Ти Боже, за Твоята милост избираме. Халелуя! Че ме водят те
Господня.